шахмат. Късметлийски талисман! Пригответе се, ще сте ми нужни! Времето настъпи, черен Купидон. Какво? Какъв неочакван обрат! Тези слаби герои изобщо не го очакваха! Хокмот използва черният Купидон, за да създаде негативни емоции! Това е кошмар! Концентрирайте се, злодеите не трябва да печелят! Валете като дъжд, мои злия боли! Внимавайте! О, не! Гледайте планът на злият мокс, който ще се отърве от скъпоценните ви защитници! Карапас, внимавай! Рина! Не! Не ти! Долу ръцете! Слабак такъв! Ринеруш, не позволявай лошите емоции да те превземат, или ще бъдеш под акума! Точно това иска Хокмот! Тръж се! Ти не ставаш за супергерой! Пусни ме, слабак такъв! Спокойно! Не се тревожи за мен, Калинке! Няма да се подам на емоциите си! Никога не казвай! Никога!